Заради променливото време и температурните амплитуди, пациенти с добре изградена терапия се оплакват от загуба на контрол върху стойностите на кръвното налягане. Хората установяват вариращи стойности около и над допустимата горна граница. За тях това е необяснимо, защото година-две не са имали проблеми. В голяма степен има значение и времето, защото много рязко се сменяха температурите. Изведнъж до минусови дълбоки и после топло време. Това също се отразява, но нека се върнем на артериалното налягане. Важно е пациентите, които имат такива стойности, необичайно по-високи или граничещи, малко над 140 като горна граница, защото тя е приета за от 140 мм живак за горната граница на артериалното налягане, че вече имаме артериална хипертония. Долната граница не бива да преминава 90. 90 и над 90 също се счита за хипертония. Тези пациенти нека си обръщат внимание, да го следят по-често и да потърсят личния си лекар, специалист, кардиолог, за да се направи проследяване. В ръководството за лечение на хипертония на Европейското дружество по кардиология изрично се препоръчва автоматичното измерване на кръвното налягане в домашни условия, т.е. поставянето на така наречения холтер. Така, извън кабинета на лекаря, където много често се случва пациента поради емоционална отцветка, да го кажем, измерваме високи стойности, а пациента казва, аз в дома си меря примерно приблизително добри стойности. Имаме и други случаи, в които пък пациента мери високи стойности в дома, тук мерим и нормални стойности. Има нощна хипертония, има скрита хипертония. Но така или иначе, когато има такива вариращи колебания, добре е да се използват тези, т.е. препоръки, които ни дават големите имена в лечението на хипертонията, да се поставя холтер за артериално налягане, един в началото, стартира се терапията или се правят промени в терапията, след което е добре да има един контролен такъв холтер, за да обективизираме това, което сме направили. Има случаи, в които се разкрива те наречената скрита хипертония или нощна хипертония. Така че добре е пациентите да не чакат и да не неглижират този проблем, а по-скоро да потърсят личния си лекар и специалист-кардиолог. Същото се отнася и за пациентите, които се оплакват, че с повишаването на кръвното налягане получават и сърцебиене. Сърцебиенето е просто едно субективно усещане като такова, но за нас кардиолозите сърцебиенето има други измерения и друг образ, който най-добре се обективизира чрез кардиограмата. Едно сърцебиене може да бъде съвсем безобидно и да не изисква кой знае какви усилия, с които да ги решим, но едно сърцебиене може да бъде много сериозен проблем, който да изисква както медикаментозна, така и интервенционална терапия. Това са детайли и подробности, но също е добре пациенти, когато имат такива случаи, да се обръщат към специалист, за да се прецени отново необходимо ли е да се прави 24 или по-дълъг запис на кардиограма, чрез те наречен отново холтер за кардиограма. Така че пациентите трябва да знаят, да не неглижират тези проблеми, защото неглижирането както на нарушение контрол на артериалното налягане, както на едно сърцебиене на общо казано, може да доведе до влошаване на здравето, до увреждане на сърцето, както и на други органи. Чрез артериалната хипертония, сърцебиенето, примерно, за пациента може да бъде едно предсърдно мъждение, което да бъде фатално. Артериалната хипертония може да доведе до един инсулт, може да доведе до увреждане на сърцето, на бъбреците. Съответно, сърцебиенето, ако е излизане от ритъм, те нареченото предсърдно мъждение или аритмия, може също да доведе до инсулт. Много често пациенти с един втори инсулт необясними до един момент, след като ние направим дълъг запис 24 часа или 48 часа холтер ЕКГ, установяваме, че пациента има аритмия предсърдно мъждение и най-вероятно това е причината за инсулт. Амбулаторната кардиология разполага и с други методи за изследване, каза доктор Арабаджиев. Стрес системите, велоергометрия, за да
разкрием евентуална коронарна болест и да насочим пациента за последващо интервенционално лечение или изследване, евентуално за да проконтролираме добра ли е терапията, антихипертензивната на пациента при натоварване, защото в покой е едно, но при натоварване също е добре да имаме добър контрол на артериалното налягане. Чрез стрес-С системите, чрез велоергометрията ние можем да разкрием и сърцебиене, ритъмни нарушения на сърцето. Така че в амбулаторната кардиология има доста възможности, чрез които да диагностицираме, да изясним пациента и да дадем правилна терапия или да насочим за последващи допълнителни изследвания, чрез които да можем да подобрим здравето и да намалим сърдечно-съдовия риск на пациента за евентуални събития. Неглижирането на уж безобидните проблеми може да бъде фатално за всеки човек, предупреждава специалистът.